Здравейте! Това е рубриката Нашите цветя. Сега да ви покажем нашите маргаритки. Миналата година си насадихме този райграс и в семената, когато купувахме семето, пишеше, че има семена и на маргаритки. Малко скептично бяхме настроени тогава. Но ето, че тази пролет и всичкия райграс ни радват цветовете на тези маргаритки. Страхотни са. Споделете в коментар дали вие сте пробвали подобно нещо, такъв райграс, и какво се получи при вас. Благодарим ви, че гледате.